Аз съм Сегергана Деничина и в момента работя като лайф и бизнес коуч и ментор на млади хора. Водя креативни работилници, много интересни за личностно развитие, в които използвам един съвсем нов метод, психологически коучинг метод, нейрографика. Метода работи като чрез рисуване на съвсем прости фигури, кръг, триъгълник и квадрат и една специфична линия, нейролиния или линията на Пискаров по името на автора на метода. Се правят цели композиции, като с тези композиции реално ние променяме начина си на мислене. Създаваме нови невронни връзки в главата си по дадена тема, винаги се рисува тема, а както знаем, променим начина на мислене, оттам следва нов начин на действие. Когато действаме по различен начин, получаваме и различни резултати. Няма нужда от никакви умения специални да има човек, за да работи с метода, освен да има човек, който го води, който е професионалист и знае как да работи. Преди 35 години започнах да уча, тогава се казваше изчислителна техника, впоследствие направих и кратка специализация по електроника в Технически университет Берлин, където за мое голямо учудване и възхищение ми показаха вече първите варианти на Windows и на Word. След това направих една много кратка специализация по роботика в Технически университет в Виена и след това върнах се тук. И така или иначе попаднах в строителството и станах собственик и управител на единственото за България издателство за строителство и архитектура. Създадохме още в началото един много модерен процес на предпечатна подготовка. Създадох заедно с колеги, разбира се, онлайн справочник за цени в строителството. Колкото и странно да звучи за съвременните хора, нямахме имейли, започнахме да създаваме имейли, имейл маркетингови кампании. И така създадох 2007-2008 година някъде и бизнес академия и стартирахме с първия проект Малкият бизнес, успешен и ефективен онлайн. Показвахме на хората с малки бизнеси как да представят бизнесите си онлайн. В един момент се специализираха тези обучения в как да представим изкуството си онлайн. Около мен се завъртяха много хора на изкуството. И докато ги учех как да си създават страници, как изобщо да се представят, какви са възможностите за представянията им онлайн, се оказах един от създателите на Европейската мрежа за дигитално обучение, DILEARN, която и досега функционира, разрастваме се и цялата мрежа работи изключително ефективно в посока дигитално обучение. Просто се разпространява дигиталното обучение в цяла Европа през нашата мрежа. Какво бих казала на младите жени, които имат желание да се развиват в дигиталната сфера, но нямат смелостта? Скачайте директно с двата крака. Смелостта идва с тренинга, с работата. Това, което виждаме, че всеки ден буквално се създават нови професии, нови ниши, неща, за които никой никога не е чувал. Просто светът в момента е отворен и сега е времето. Какво е необходимо, за да бъдеш успешен? Необходимо, поред мен, е най-вече да обичаш това, което правиш. Аз лично съм пример и много хора около мен за хора, които правят това, което обичат и от това изкарват пари. И това е съвсем възможно, особено пък в областта на дигиталната. Бъдещето е пред вас и възможностите са наистина безкрайни, всичко е възможно.